Това не е шега. Днес Исус Христос желае да узнаеш какво ще се случи, когато Той се завърне. 6 съдбоносни неща. Гледай до края, направи кръстен знак и напиши Амин. Ще видиш чудното Божие водителство. Първо, земетресения. Защото ще се повдигне народ против народ и царство против царство. И на разни места ще има глад и трусове. Второ, войни и конфликти. И ще чуете за войни и за военни слухове. Но внимавайте да се не смущавате, понеже тия неща трябва да станат, но това още не е свършекът. Трети, лъжи и фалшиви пророци. Много лъжепророци ще се появят и ще заблудят мнозина. Четвърти, природни бедствия. И ще има големи трусове и в разни места глад и мор, ще има и ужаси и големи знамения от небето. Пети, отстъпление от вярата. Защото ще дойде време, когато няма да търпят здравото учение, но понеже ги сърбят ушите, ще си насъберат учители по своите страсти. 6. Промени в небесните тела, а веднага след скръбта на ония дни, слънцето ще потъмнее, луната няма да даде светлината си, звездите ще паднат от небето и небесните сили ще се разклатят. В днешни дни бедствията се множат, появяват се кървави луни и затъмнения, а Божиите църкви опустяват. Всички тези знамения ни показват, че пророчествата от Писанието се изпълняват едно по едно. Всяко събитие бие тревога, денят на Господа е близо. Покай се и се приготви с благоговение. Как можем да посрещнем второто пришествие на Господа и да получим Неговото благословение? Кликни върху връзката в профила и се включи безплатно в нашата група. Заедно ще търсим пътя към срещата с Господа чрез Неговото Слово. Денят на завръщането му е близо. Не го пропускай!